От браншовата асоциация на хотелиерите и ресторантьорите разчитат на диалог с премиера Бойко Борисов през следващата седмица. Настояваме задължително на нашите работници на 100% да им се изплащат компенсациите, които са обещали, а не с такъв тип пазарлъци 60, 80, пък хайде викат нека да бъдат 75. Така че те не са виновни за всичко това. Влизаме в положението и на правителството, виждаме и от нашите организации, международната организация, която е Hotrec, ние сме членове, единствената организация в България е БХРА, те също някак си се чувстват на правителствата за овладяване на тази пандемия. Знаете много добре, че идва и нов щам от Англия. Мерките, които са в Германия, в Австрия, в Испания, в Италия, наистина са много по-големи от нашите и много по-тягостни. Съдействието де-факто от наша страна може да стане при напълно изплащане на всички компенсации, които са ни обещали. В други европейски държави ресторантите и заведенията са компенсирани на 100% от държавата на база оборота от 2019 година, изтъкват още от Браншовия съюз. Или ще има напълно изплащане и своевременно на всичко, което са ни обещали, нали? Или просто ще има по някакъв начин протести от наша страна. Така че това е нашето виждане. Взимали сме решение, казвам, на управителен съвет, след разговорите в тази седмица, която идва с господин Борисов, нали, да направим всичко възможно да подкрепим, пак казвам, здравето на хората, нали, съгласни сме на всичко, но реално погледнато срещу това, което държавата ни обещала. Припомняме, че вчера от две браншови организации обявиха, че на 27 януари ще излязат на протест заради отказа на властите да разрешат отварянето на заведенията още в началото на февруари.